в предаването гонки и преследвания, коли натъпкани буквално вътре с нелегални мигранти, високи скорости по магистралите, скъпи коли, някои от тях наети, ранени полицаи. В това живеем през последните дни. Знаем си състоянието на сградата. Служителите на преда за пореден път биха камбаната за начина, по който са оборудвани. Вчера чухме идеи и законодателни промени. Какъв е пътя обаче по този проблем, за който говорим от години вече? Милен Иванов, бивш заместник ректор на Академията на МВР, Владимир Чуков, добре познат арабист, добро утро и добре дошли, експерти по темата. Много са вече случаите, не само на ранени, имаме и загинали полицаи, а много повече са случаите на преминаване, очевидно и без да разберем ние гражданите, докато не стане и инцидент. Какъв според вас е потока, който в момента преминава, реалния поток? Каква част от този поток въобще се регистрира и спира? Може ли някой да има такава информация всъщност в момента, господа? Трудно да се даде точно цифрата, реалната цифра, колко хора минават през България. Но очевидно това, което влиза като статистика от МВР, въобще не отговаря на самият реалният брой. Аз се опитвам да следя фейсбук групите на тези хора, които преминават. Ето, буквално преди 3 дена имаше една много интересна така едно излияние от една жирка, която иска да отиде във Франция. Избира Балканският поток, Балканският път. Турция 8 пъти се опитва да мине през Гърция. 8 пъти не може. И естествено, алтернативата е България. Забележете, 7 пъти. От първия път ли минава? На седмия път е минала. На седмия? На седмия. И в момента си седи в Сърбия, което е общо взето така силния магнит и се готви да премине тежката унгарска ограда. Ето, това е одисеята на тази алжирка, която иска да отиде във Франция. Тя въобще не е... Въобще искам да ви кажа това, което се чете от тези апокрифи. Това са направо невероятни неща. Невероятни неща са. Какво имате предвид? Еми, например, вътре в самата група се стига до бой, да речем. И водача, между другото, това не са и трафикантите, тия, които ги задържат. Ето тия хора, деца, шофьорите. Те са наети. Това са гидовете. А трафиканта си седи някъде в един топъл кабинет и практически той си бира парите. Значи, ако погледнете съответните групи, те са част от групата, все едно имате туроператори. И тези туроператори са в един така голям град, в една съседна държава, отоплен кабинет, и там те се конкурират помежду си. А как си набират хората? Как събират тези групи? Същия принцип, както речем, ви искате да пътувате, речем, за Тунис, за Алжир, отивате и си казвате, аз искам да пътувам до тук, и имате някаква оферта. Пакет. Пакет. И ето тук по някой път се стига до, да речем, бой в Странджа, тъй като жена и дете не върват добре. И жената се обажда на мъжа си, който е в големия град, казва, този ме наби и ми взе парите. Мъжа се обажда и праща съответно групата, която да отиде да го набие този водач. И съответно група, следващата, взима жена му и детето ми, продължават към Сърбия. Това са, разбирате. Как да спре това нещо? Има ли как да спре? Защото, пак цитирам това, което в новините чухме от австрийския канцлер, против е и Австрия, членството ни в Шенген, и той казва, че при тях има 75 000, които изобщо не са регистрирани, а са преминали през България, Румъния и нататък. Господин Иванов. За да кажем как да спре, просто трябва да си представим какво е било в МВР, преди да се появи проблема с мигрантския поток. Тоест, мигрантите, държавата не може да ги управлява, тя може да управлява силите и средствата, които защитават границите, респективно прословутата ограда или там възпиращо съоръжение, както се нарича. Така че един от начините, по който държавата да върне управляемост на този процес, е да започне да управлява правилно своите сили и средства. Какво означава? Това, ето, вчера чухме от министъра на вътрешните работи, че такъв протокол, как се действа при кола с много висока скорост, която се движи по магистралата, например, имало от 2 месеца. Не точно така, нали? Ами, аз така стандартни разбрах. Оперативни стандартни оперативни процедури има, поне аз знам, разписани и утвърдени от министър поне от 2015 година. Добре, и какво казвате? Едва ли полицейските служители не знаят как да действат в тази ситуация. Значи проблема не е в полицейския служител, който е на улицата, проблема е системен.
Проблемът е в управлението на системата. Не е ли най-просто да не се допуска преминаване, влизане оттам насетне? Ние се концентрираме сега как се преследва, как се спира, има ли шипове? Ама ако не сме ги допуснали... Обаче, за да не допуснете някой да премине през границата, трябва да имате сили и средства за това и тези сили и средства се управляват от професионалисти. За съжаление, нали, примерно в Академия на МВР, в момента не останаха специалисти-граничари. С годините напуснаха или бяха накарани да напуснат няколко експерти, които доценти, професори, които се занимаваха с тази подготовка. Тоест няма и кой да учи? Еми, вече така се получава. Граничари, последния граничарски випуск, така да го сложим в кавички, военното училище завърши 2000-та година. От 2000-та година подготовката на офицерите за гранична полиция се осъществява от Академия на МВР. Даже имаше един период, когато и нямаше специалност. Специалността възникна малко по-късно, гранична полиция. Но охраната на границата, това е една система. Тази система включва и предварителна информация, кой откъде ще мине, и насищане с достатъчно количество хора. Ето той си пише в групите, човек с арабски може да влезе и да прочете. Сигурно и часа, и мястото, и съответната дупка, сигурно пак може да се опише. Само, че няма кой. В гранична полиция да прочете, да обработи тази информация. Знаете ли, понеже дискутираме тук експертиза, мисля, че залавянето на тази групата, която беше по автомагистрала Тракия, ми направи впечатление репликата... Коя от всички? С поляците сега? Или някакви други? Защото са много случки. Да, да ви кажа правото, просто ми направи впечатление репликата на една от така представителките на съдебната власт, че в момента търсили преводачи от сирийски. Нали, просто ето вие се усмихвате. Просто, какво да ви кажа? Значи, това, което е 2015, въобще не е 2022 година. В момента, погледнете в Гърция, същите тия умножени по 10 пъти батални сцени. Там беше направо битки. Знаете ли, сега в момента вие да сте чували нещо... Така че законодателите... Оградата. Не само оградата. Другата. Те направиха един пакет от законодателни мерки. И не е верно това, че само оградата била основния компонент. Не е верно. Какъв е до техния опит да го преведем? Всеки, който стъпи на гръцка територия, той е човек, който трябва да се яви пред съда. Ето това е, което всъщност не е само каналджията. Не е само този, който ги води, който шофира. Нали, тъй като там наказанието там е насочено. По принцип, нашето законодателство казва, ето, полицай, като ги види, нали, като е група, това са вече кандидат бежанци. Тоест, той на место трябва да прецени дали този емигрант или той е бежанец. А в Гърция всеки, който стъпи по нелегален начин... Това го приеха август месец по миналата година. Това ли е основното според вас? Акцентът е, че и те, между другото, страна член на Европейския съюз, те също са част от конвенцията за бежанците. Друго? Общо, взето там първо се... Просто искам да ви кажа, не искам да повтарям едни примери, които са просто христоматийни. Просто гръцката полиция ме зала страха. Гръцката полиция ме зала страха. Например, група, която е хваната, връщат ги в Турция, нали, както майка ги е родила. И няколко пъти турците се възмущаваха, имаше постинги на Сюлейман Сойло. Точка по въпроса. Докато тук, нали, просто не искам да се повтарям. Това просто са... Българската практика е друга. Имаше и много примери, предупреждения да не качваш никой на стоп, защото ще бъдеш третиран като... Пак ви казвам, българската там са... практика, за съжаление, е в повечето случаи условни присъди. И вчера чухме точно такива гласове в парламента, депутати, които казват, хайде си променим законите, да сложим край на промоцията вече, защото не може наистина... Вижте, в огромния... Гърция, ако беше този, който беше организатор на тази групата, която сгазих... Този, който беше купил автобуса, вчера с условна присъда. Директна екстрадиция. Той е сириец. Директна екстрадиция. Няма какво да се церемонат. Ще сработи ли това, например? Не. Защо? Не е ли превенция? С закони няма как да опазите държавната граница. Трябва хора, трябва разузнавателна поддръжка на всички действия на граничните полицейски служители. И единственият ефект от утежняване на наказанията за престъпления, свързани с преминаване, незаконно преминаване на държавната граница, и ще напълниме затворите. Значи, представете си,
ако вкараме в затвора по 1% от всички. Въпросът ще, като разберат, че отиват в затвора, дали ще продължават да идват. Интересът няма ли да намалее към този към тази дестинация? В Италия интересът не е намалял. В Гърция може да е намалял, но... В Испания погледнете. Аз ще ви дам един пример. С Дания и с Великобритания какво направиха те. Ето, Елена Йончева предложи някакъв център, който е извън България. Там не ги събират. Дания и Великобритания направиха спогодби с, забележете, държавата Руанда. И се досеща каква е спогодбата. Те и платиха. И всеки, който е кандидат за статут на беженец, отива в африканската държава. Оттам. И те са кандидат. Такова настаняване предлагат. Съответно, такива, които искат да отидат, или тези, които са им отказали статут. Yeah. Ето, затова няма да платите статут. Тоест трябва да бъде направена непривлекателна територията ни за преминаване. Това ли е най-простото обяснение? Много трудно. Изключително трудно. Отделно мерките, които трябва да вземе МВР. Какви да са те? Коментирахме, че има колко 1600 човека да търси гранична полиция, за да се окомплектова, например, бройката. Значи бройката на полицаите на улицата, не само гранична полиция, намалява за всяка измината година, въпреки константния щат на Министерството на вътрешните работи. Тоест ние с години преливаме хора от улицата в кабинетите и изведнъж, когато се оказа, проблема рязко ескалира, се оказа, че на улицата, т.е. на границата няма хора. На границата се пращат патрулни полицаи, полицаи, които са обучени да действат в градска среда. На границата действат въоръжените сили, нали, българската армия. Но там има една категория служители, сътрудници по охраната, които хем са полицаи, пък те са по кодекса на труда. Общо взето, този, който управлява тези сили и средства, той е разкъсан в този разнородност на всичките, които участват. Истината е, че няма достатъчно насищане с хора по границата. А с тази ограда, която, понеже виждам зад гърба ви вървят кадри през цялото време, с тази ограда какво да правим? Да кърпим ли? Да дострояваме ли? Да правим втори ред, какъвто е бил първоначалния проект? Всяка една, да вдигнем като гръцката или... Да, всяка една физическа бариера, без охрана, жива охрана, тя няма как да работи. И 10 метра да е, пак ще я прескочи. Ясно, комбинация е, ама... Това е система. Трябва да се възстанови и да се изгради на ново цялата система за охрана и за... Стобор я наричат някои, чух, въпреки че... Вижте, в Съединените щати Тръмп направи ограда 12-15 метра и пак имат проблеми с трафика пак на... Пак трябват хора на място. И имаме един друг проблем. Нали? Ние от 1997 година в закона за МВР няма легално определение на понятието държавна граница. Какво означава това? То не е ли ясно какво е държавна граница? Не е точно пак ясно. Ли трябва да се опише? Не е точно ясно. Трябва да знаете какво води, смисъл, последствията какви са от това? Някой от... Няма как да осъдите някой за преминаване на нещо. Нали, наказателният кодекс работи с понятието граница на страната, но то трябва да има точно определено какво представлява държавната граница. Ще върнем вече на ниво под първи клас. Аз почвам да се объркам. Не е дефинирано какво е държавна граница, за да има наказание за преминаването й. Това е някакъв 97-ма година имаше в закона. 26-та година, когато промениха закона и извадиха от въоръжените сили тогава НСГП, и в следващия закон 2014-2015 няма легално определение за много неща. И за гранична зона, и за граница на държавата и така нататък. Дупки и така нататък. Там. Сега, професор Чуков, през следващите зимни, студени месеци можем ли да се надяваме на лек отлив? Или това натиск, факторите и не. Фактите са такива, не. Че напротив ще се засилва? Значи, ето от това, което ме впечатли, данни от Върховния комисариат на беженците на ООН, че ноември, който си изтича, дори има повече, по-голям натиск, колкото през август, летния август, с 11%. Просто ситуацията от така източните, които генерират мигранти, просто са в момента в тотална разруха. В нас чакаме военна операция в Северна Сирия от Турция.
най-вероятно тук до дни ще се случи това. Задълбочаване очаквате вие на проблема. Кюрди. След това настана една невероятна зима. Беженските лагери в Ливан, в Идлиб. Просто това са хора, които хем се връщат от Турция в Сирия, обаче има такива, които от Сирия отиват отново в Турция. Афганистан. С едно изречение, очаквате ли от риск за преминаване в пряка заплаха за националната сигурност да се получи такова струпване? Говоря за тероризъм на наша територия. Има ли такава опасност или не? Вижте, колкото повече хора има от този контингент на нашата територия, този риск се повишава. Нека да го кажем ясно. И отговорността е на нашите законодатели. Не е верно само с тази ограда. Просто не е верно, че е само оградата. Законодателите да отидат в техните колеги в Гърция, в Атина, да видят какво са направили. И второ, наистина МВР е силна инжекция. Финансова инжекция. Благодарим. Това, което каза и колегата, щат. Благодарим ви, тема с продължение.